Не знам, благодаря ти, че избра нас да правим това, което правим. Ами не знам, брат, ще качваме. Никога не работи. Аз имам рожден ден, бе. Сериозно ли? Ай, ти ти рожден ден, брат. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Асенка! Да, Асенка, ти ти скрадваш и брат, чакай, ти скрадваш и брат.